Здравейте, аз съм Стоян Бозов и се намирате в моето студио Creative Lab Studio, където с приятелите ми от Triple Three ще обсъдим техния нов трак, който записахме и смесихме тук. Приятно гледане! Еми, здрасти! Здравейте! Здрасти от мене! Супер! За зрителите, това е магиосника, който стои зад песните, които чувате. Да, говорим за Music Junkie в момента. А и някои от предстоящите. Да, някои от предстоящите също. Предстоящите като цяло. Да. Да. Ти чу ли демо на Music Junkie? Или Сашо направо дойде да записва някакви неща при тебе? Ами, дойде с няколко трака, които по-скоро бяха като демо. Но мисля, че първо записахме китарите. Да, да. За тази песен. Ти беше направил едни дема с едни криворедени барабани. Нали? Да, бях свирил барабаните на MIDI клавиатура по записи на репетиции. Супер. А ти чули ги тези? Да, да. Първата реакция, помниш ли? Ами, първата ми реакция беше, че това ще е една доста аматьорска група, която щом си позволява да, нали, да редят барабани по този начин. Но след като записахме първо китарите, вече бях по-спокоен, че няма да е зле положението. Как ти беше работата по парчето? Хареса ли ти? Беше ли ти приятен проект като цяло? Да, със сигурност не беше много тежък проект, защото и гласовете, и китарите бяха записвани при мене. Впоследствие и баса. И заради това, нали, като дойде време за микс, имах доста по-малко работа, отколкото в ситуации, в които примерно всичко е записвано някъде другаде. Така че, реално погледнато, нещата бяха по мои изисквания, нали, защото като ги записвахме, аз си казах какво искам, да, какво ще ми трябва, и всъщност ми беше сравнително доста по-лесно. Можеш ли да отвориш микса в момента? A few moments later. То всъщност аз го направих опит да го пресмеся в бързината преди два дена. Обаче резултата не ме изкефи, просто върнах стария микс, просто го ремастерирах малко. Какво ще рече да го пресмесиш? Ами, все едно да започна самото смесване от начало. Или да променя текущото, като примерно съм установил, че нещо искам да бъде по друг начин. И това стана след като направих тази следващата песен, която е предстои да се направи. Да се издаде, предполагам, защото тя вече е почти готова. И установих, че може някои други да се възползвам от някои идеи, които са ми дошли за Steam Locomotion. Locomotive. Locomotion е друго. Locomotion. Кажи Е, да. Сигурно. Реших, че ще направя някои промени по самия микс, но се оказа, че няма нужда. Пускаме баса. Баса, е много... баса звучи абсолютно брутално. Да. И така е цялата песен. Може частта с walking bass-а към края. Добре, пускаме ето... тук. В принцип не е хубаво нищо от нещата да се слуша на соло, защото всичко се прави да звучи добре в цялото, но в случая имаме добър звук и на всички отделни елементи. Можем да пуснем китарите, примерно, как звучат. Добре, не точно тези китари.
с баса. Искам само да кажа, че много хора ще си кажат, че в този албум китарите звучат страхотно и никой няма да разбере какво точно прави баса, но всъщност китарите звучат страхотно заради баса. Да, в момента, в който влезе баса и толкова се дигна пауъра. Да. Тук се почувствах важен. Да, така е, баса е доста важен. Баса звучи супер фънки. Да. Като мюзик джънки. Да. Фън факт, между другото, за вокалите. Има и вокали, записвани от самият звуков менеджер. Наложи се, за да тествам някои ходове. Накрая имахме такава идея за хоров многоглас, който да вкара разнообразна хармония върху статична бас линия и, нали, хармония в китарите. И това нямаше смисъл да идва от други инструменти, можеше да дойде просто от много хора, които викат в екстаз, както правят на ваши концерти. И заради това трябваше да пробвам някои вокали, впоследствие извикахме още хора, които да участват. Може да го споделиш, да. Ело, Ани, много яко станаха вокалите. Да, и така, в крайна сметка до последно не бяхме сигурни дали искаме да ги има тия вокали, но... Тъй сме ги записали, пък трябваше да ги оставим. Много добре се получи. Да. А може ли да чуем само гласовете накрая, където са хоровете? Ами, да. Бекбок, ето ги тези. Ето от тук започват. Може би с основния ще ги пуснем. It's alright, it's Friday night. Music junkie, super funky. It's alright, it's Friday night. Music junkie, super funky. И това е, може би няма нужда глас по глас да ги пускам. Чак глас по глас, не. Да. Нека разгледаме гласовете. Хайде сега отворете си нотните тетрадки. И това цялото го разпише на страница 6. Но може да видите как изглеждат самите тракове, поне като бройка. Колко гласа общо имаме тук? Ами, знаеш ли? Можем да преброим от 76-ти трак до 119-ти трак. Това са 20 плюс 7 плюс 24, 23, значи 43-4 гласа, може би, с основния. Но обаче много... Според мен е много добре звучи. Нека да разгледаме колко аутотюна има. До тук нито един. Ми, няма нито един аутотюн. Уху! Клапс за всички деца. Да, тук трябва да пуснете аплаус. Пляски. Да. И така, много са цветни, понеже участват много различни хора и съм оцветявал всеки в различен цвят според... човек, който е. Всеки записва няколко различни гласа в различни диапазони. Какво независимо дали му е удобно или не, независимо дали звучи добре или не. Поради тази причина на нас ни трябваше просто суматоха. Даже аз си мислих дали да не записвам някакви хора как говорят само, за да може да се създаде точно това усещане, но прецених, че е достатъчно голяма суматохата, за да... предобрям и така. Можем да чуем част от демото. Да, това беше. Не, всъщност това е един от първите миксове, които ползвам за референс. За да вдигна на практика от него нагоре левела, защото в един момент дори той самия ми звучеше напълно окей, си викам какво толкова смело се направи повече и в един момент, нали, след като преслушах разни други банди, разни други миксове на други групи и реших да пробвам да експериментирам с някои от звуците и така стигнахме до този крайния микс в момента. Доста як. Коя ти е любимата част от песента? Ами... Примерно там някакво къщи секунди, което просто супер много те кефи как се получи. Тишината след като свърши. Мисля, че фактически този последния припев, който са всички тези хорови вокали,
защото просто аз обичам подобен тип взаимодействия хармонически и ми се стори интересен. И рок-н-рол частта след него, която влиза, също ме кефи. Как звучи? Super Funky! И този последен риф в китарата също. И у нас ние това е любимата част. Сигничър. Да. Сигничър рифа на Triple Threat. Според мен в първи албум трябва всички песни да го съдържат поне, ако не го. И вече за втория ще трябва да измислите нещо друго. Ще го транспонираме. Да. А, значи в първия ще е винаги в тая тоналност. Да. Независимо дали тоналността е песента в тази тоналност или не. Да. Това не означава, че току-що обявихме албум. Да, аз всъщност си ги представям нещата винаги през албуми, но това не означава, че трябва да има. Да. Иначе общата бройка на траковете е 121. За парче, което се състои от две китари, баси, барабани и гласовете. Но да кажем 40 гласа вокали, това са пак едни 80 трака. Да. Не знам защо са толкова много просто. Така се е получило, но пък за сметка на това крайния резултат е брутален. А на миксера, който ползвам, има само 8 фейдера. Да. Но за сметка на това те се движат автоматично. Ооо, чакай. И котката доста се притеснява от това. Това е супер спуки. Speaking of spooky, елате на 30 октомври на Halloween Party в бар Rabbit Hole. Always plug. Да, това искам да кажа за относно миксовете, че за да стане един микс хубав, е много важно откъде се тръгва и какъв е материала, който ще се смеси. Защото колкото и каквито и алхимии да се ползват, в крайна сметка не можеш да изкараш от 200 кг прасе, 300 кг маса. Така че просто... Това е положението. Това иска да ти кажа, че на всички песни, на които не си призаписал баса с този бас, ще трябва да ги призапишеш. Добре. Просто е... твърде е голяма разликата, за да не го... Да не го направим. А ти с този бас си призаписал, така ли? Да, може да го покажа. Чай да го покажа. Ми вземи го направим. Той няма се види добре. Дай. Това е просто Squire Jazz Bass от 80-те години, Made in Japan, и просто звучи по-кратително. Наистина много яко. Това мога да кажа само. Найс! Да. Ние преди да дойдем при Стоян, всъщност аз вече бях записал всички басове на парчетата с един друг бас, който не е лош, но просто е за по-други неща, не е рокаджийски, по-соул джаз, някакви такива работи, и доста меко звучаха нещата, но с ето този приятел тук просто звучи брутално. Той просто много обича дисторшена на този бас. Да. Право, чувства се перфектно с дисторшен. Лягат си. Да. Някакви финални думи, Ванка ти, Стояне ти. Ами, просто се надявам и останалите песни, които сте записали, да може да прозвучат толкова яко, колкото до момента. Ние не се съмняваме, щом нещата са в твоите ръце. Да. Но това, което съм чул до сега, да, ще си звучат супер яко. Даже звучат и по-яко и по-яко просто. Еми, то си е до някаква степен и от, както вече казах, от изпълнение, от прасето. Композиция, от прасето си е. Да. Да, така е. Супер, много ти благодаря за... И аз ви благодаря. И се радвам, че резултата ви допада. И на мен ми допада, което не е много често се случва.